и звънци, диви зверове, тъпам бие земя тренери, да изгоним злото от земята. Сурва година Перник! Стои се от две части – сватба, сурвакарски маски. Облеглото от кожи, а на кръста си слагат звънци и хохотари. Сурвакарската група от село Ноевци е носител на много награди. Златен медал от Копривщица, сребърен медал от 9-ти международен фестивал на маскарадните игри град Перник, първа награда на 13-ти международен фестивал, кристална купа в Перник през 2000 година, награда за цялостно представяне и артистичност през 2006 година, награда за поддържане и предаване на местната традиция 2008 година, награда за опазване и предаване на традицията и награда за индивидуална маска от 19-ти международен фестивал в град Перник, специална награда на областният управител на град Перник от 20-ти международен фестивал на маскарадните игри Перник, златен медал на 21-ият фестивал 2012 година. На 28-то издание на Международния фестивал на маскарадните игри Сурва Перник 2019 година, сурвакарската група на село Ноевци печеля специална награда на кмета на община Перник, специална награда на областният управител на област Перник. Да посрещнем сурвакарската група на село Ноевци с силни аплодисменти, уважаеми дами и господа.
Браво! Омечуй банчето! Ajde, дедо, трябва да размесим. Баница, сурова е днеска, че ни дойдат тук да ги черпиме нещо. Ама лем, че има и сватба, за това трябва и една богача да умеси. А ти донеси дърва, борем за опечката. Я да докарам, да нарежем, па и да донесем. А ти ga догоем та баница, та венча меси. Чуем, че трънкам. Сино, булка е довел. Я, сине, да не видим тук. Откъде е тази булка намери? От съседно село. А тъмно ли беше като избира? Та нямаше много слънце. Не знам слънце, ама дано поне не работива. Ще работиш и знако. Епа, че работим, що да направим? Че косиш и че копаш и така като гъм си замъщна. Абе не можем да косим, ама можем да копам малко. Дано поне можеш да режеш, така като те гледам каква си поправна. Дано имаме късмет. Попе, няма да венчаеш моето семейство. И помилуй, Господи, помилуй, в името на Светия Дух и в Сина. Венчавам булката Страхилияна и младоженята Гузо. Да сте живи, да сте здрави, да бъдете благословени, с любов и нежност надарени, да са ви живи, здрави, внуците, децата, да ви стига и парата и да ходите бодри и напети и никога от грижи се обзети. Амин! Амин, дай Боже! Благодаря, че дано има сполука, дано сме живи и здрави, всички да сме живи и здрави, да е плодородна годината, да е плодородна и снахата. Дарявам ви една нива у завой и две опадина ливади да косиш с нао, като те гледам, че въртиш косата. Я, болюбашията да дойде да се разбереме. Да е честита тая сватба, да се пълни къщата с радост, да има жито по нивите, много хляб на суфрата и здраве по тоя покрив. Дай за берекет и благослов! Амин! Я, бабо, и ти ги дарува и после да видиме, да чупиме питката, кой че командвал нашето семейство, натали, синови. Ajde, ti samo njive, a ja će ги darujem с бурени чорапи, да им е жежак домо. С бела кърпа, да са чисти и напети. И с бела риза, и коса вързани, двата рукава, така и они цел живот да са вързани. Дай, бабо, питката, дай да видиме кой че командва. Ние с това късмет сигурно в ната, ама айде, дано Господ е с нас. Браво, синко! Чакай да дигнеме. Нищо по-голямо от хляба. Синко, пробай тази питка. Майка ти е месила. Я, болюбашията, да потрънкаме, да изгониме злото, да дойде доброто.
Таа е малинката. Испо една песен ние народи изиграеме за убавата свадба. Парешини две момчета, две ноески ергенчета, уръсница до реката да насадураш. Парешини две момчета, две ноески ергенчета, уръсница до реката да насадураш. Потръгнали покрай кика, преко това закусача с каруца два разкрача да си узнораш. Потръгнали покрай кика, преко това закусача с каруца два разкрача да си узнораш. Групата на село Ноевски, община Брестник, изпратете SMS на номер 1915 с текст Сурва 66.
Сватбата